Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите страхотно бижу за мама или за някоя приятелка. Може да направите колие, ето като това, или гривничка, вие решавате. Но ще трябва и сами да си направим маниста. Ето това е комплекта, който включва абсолютно всичко необходимо. На първо място имаме тази сламка. Тя ни е нужна, за да можем да направим манистата. Вземаме по този начин и сгъваме, по-скоро навиваме тези триъгълници. След като сме ги захванали, добавяме просто лепило и продължаваме да завъртаме стегнато. Така, до край, дори да излезе малко лепило. Не е проблем. Просто го завъртаме на няколко пъти, за да може да сме сигурни, че се е залепило. Ето, след това внимателно изваждаме от сламката и готово. Вече имаме нашите маниста. Следващия момент използваме ето това, тази телчица. Тя е специална, защото ни помага да нанижим пандълката. Ето тук ще продължа с моят модел и ще нанижа необходимите ми маниста. Ето, поставям още едно такова и ще завърша вече с дървено. Ето. Така. Мисля, че съм готова. А ако искаш, може да направиш и още. Аз съм готова. И мама ще помогне само в единия край да се завърже пандълка. Тази пандълка ще показва колко дълго ще е колието. Така че тук идва помощта мама. Ето. Пожелавам ви успех и не спирайте да се забавлявате.